И какво става, хора? Аз съм Митака и в днескашното видео ще отваряме мъртвите кутии. Да, знам, че го казвам на български. И аз не знам защо. Но няма да отваряме 10 цели 20 мъртви бокса, защото имам два акаунта, от които ще отварям кутии. Малкия и големия ми акаунт, така че мога да ви кажа, че ми се паднаха много яки работи. Затова продължайте с видеото. Първа кутия. Star Power за Бери. Coins. Пинчи. Втора кутия. И 10. Coins. Скин. О, зомбигус! Yes! Пинче. Player icon пин. Следващата кутия. 9 неща. Coins. Скин. Колет! Yes, имам всички епик броли. 500 кредита! Мачкай! Още една кутия. 9 работи. Спрей. Зомбиби. Супер. Пинове. Още 500 кредита. Моля се, дай ми още. Спрей. Това му е последен или предпоследен, не знам. Нищо интересно тук. Я баба си кама. Нов герой. Squeak скин. Още ли? 9. Моля. 100 кредита, добре. Това ли беше? Не. Моля. И така, ето вече сме във втория акаунт. Нека отваряме тук кутиите. Първа кутия. 10 работи. Това е нов герой. Скин. Coins, дъблър, спрей. Горе-долу и същите работи дава. Сега ще сравним от двата акаунта. Санди! Не! Легендарен! Падна ми се легендарен герой! Следващата кутия. Хайпнах се. Дай. Нищо интересно. $2000 токен долар. Ява колко спрява е. Дали не ми даде 2000 коинс? Ево прямо скин. Мене нищо не ми даде, имам Санди вече. Ява блинк. Star Power на прямо. Ява. И хора, ако ви е харесало това видео, може да се абонирате за канала, да харесате видеото и да се абонирате за другите ми два канала и Twitch ми. Така че ако ви е харесало това видео, може да ми видите и другите два канала, главни клипс канала. И да, благодаря, че гледахте. Изобщо не знам дали го е гледал някой това, но да. Чао.